Здравейте. Сега звъниме на... Просто на някакъв номер. Случайен номер звъним. Да, и на приятеля пак може. Да, Почваме. пред номер. На частен номер, хора. Сега. Първо е... Един Как малко музика, бе, хора? Не, ти музика. Без музика има копирайт. Има копирайт за музика. Копирайт за музика. Има копирайт. Тихо, мъчете, хора. Сега звъним и на частен номер. На... Тебе? Няма. Ало, добър ден, ние сме град Търковски. Какво искате от нас, господине? Какво? Ами нищо, искам да ти кажа как си, добре ли си днеска? Супер, къде ти гаджето? Защо? Така, не е хубаво така да момче. Какво? Тя къде? Тя какво прави в този момент? Я няма. Звънете и да я питайте де. Звънете и да я питате. Защо така? Ало? Како прави гаджето тия? Како? Ти имаш ли да с какво? Какво ти? Малък ли е? Голям ли е? Голям. Колко? Голям е колкото главата ти. Така, сега звъним на Бойко Борисова. Не на Бойко Борисов. Не на Бойко Борисов, те откача да си или да. Да му звъня. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ти мъчи. Няма да му кажем. И сега звъним да му майката. Да пробвам, аз мога по-добре, аз ги научих. 089 Музика! 089 56. Не бе, пускаш. Просто пиша някакви номера. Да, дай сега тихо. Майка да водката. Чакай да звъним на Боян. Айде! Чакай на час. Ти не му ли звъниш от частен номер? Не, тихо, защото... Между другото, това в YouTube. Лайк и subscribe. В смисъл, да. И сега почваме да звъним на Боян. Той е от Раковски. Това е мой съсед, всъщност, само пак. Тихо. Все пак. Който знае, че ти постоянно звъниш от частен номер. Да. Клавиатура. Геймърската замана. Тихо малко хора, звъним на... Не, звъним на кой хора? На Криско. На Криско. Да се пробваме на Криско да звъним. Добре, сега... Аз ще я звъня. Чакай сега да намерим номера на Криско. Ти го имаш. Да, вярно, тихо, не дай да викаш. Вие го имате, вие сте звъняли, майче. Звънели вече. Обърквам се.
Гей, той е запали нещо. Гледай тя. Той е запали нещо. Хора, сега звъни ми на Криско! Да питаме, може ли да дойде някой път да направим снимки? Звъни ми на Криско! Криско, давай да викаме Криско! Хора, сега почваме да звъним на Криско! Айде! Давай да викаме Криско! Ало, Криско ли на телефона? Аре, питам колко искате да направите на един клип с нас? Ами ние сме от град Пловдив. Да, но ние искаме да направим и клипчета и снимки. Колко е цената да ми кажете? Какво? Добре. Добре, по-късно може да звъним пак да питаме колко е цената. Този е Криско, най-после да звъним на Криско. И сега почваме пак да звъним на Криско. Ама не! Сега звъним на Криско.